град Пловдив. 3 часа и 10 минути. Пута ми си, без да се обезпрашава. Жилищен квартал, Галилей 10. Парк с деца. Няма проблем. Няма проблеми. После плащаме данъци и това е. Уведомени са строителен надзор, полиция, за сега никой не идва. И после си плащаме данъците. Разкошно. Нищо не се вижда. Не спира да бута, хич му ни пука.